Ганиш. Ганев остана като втори избор след Християн Василев. Вследствие обаче пък именно той започна да бъде предпочитан. Бере открива резултата. 1-0. Еривалдо е човека, който успява да се разпише в 20-та минута. В края на краищата натиска и желанието, което Беро демонстрира, даде резултат. Още веднъж ситуацията, при която Иван Минчев подаде към Еривалдо. Ще рикошет в крака на Еспиноса. В крайна сметка обаче Еривалдо успя да се освободи от двама. Еривалдо. Чудесна работа на Еривалдо. Възможност за Алион Фал. 2-0. Ето че след като през първото полувреме шансовете пред Алион Фал не е на сметката на Берое. И зелено-белите правят голяма крачка към завоеването на трите точки днес. Алион Фал с 8-ми гол от началото на сезона. Водещия реализатор на Берое увеличава сметката си. Голяма заслуга обаче за гола има Еривалдо. Получи хубаво подаване той. Виждате, справи се с Маркиньос Педросо. Нахлу. Видя. Алион Фал подаде му спорно на гол линията. И фал вече от няколко метра. Нямаше какво да направи, освен да прати топката в мрежата. 3-0. Георги Ангелов. Георги Ангелов успява да се разпише. Ето, че това поведение при корнерите, за което акцентирахме и през първото полувреме, в крайна сметка носи успех. Дава резултат. Георги Ангелов пък също, както и Еривалдо, вкарва първия си гол от началото на сезона. Въпреки опита на Славчо Шоколаров да се противопостави на Ангел,